Може да минеш, ти седмицата 2 дена може да ходиш на работа. Ти чакаш на Лошото на спорта, че не знам. Абе, Стилко, как е? Ще снима малко. Спокойно, не се подлъгвайте. Браво, браво. Вие сте с хората. Аз направо първи 10 дни Слушай за гърбата. Биго, биго, биго! Аре, Мариански. Слушай ли снимам? Да, е. Аз знаех си тука. Ти ми... То бях леко на сно, пък и тук в лигата ни играе. Аз взех с много букви на тук много ценца. Да, е по-стопя да снимка. Колко ходих ти напорте? Ходих, аз ти гледах сторията. А ти си нормални га, брат. Що? Де я знам. Котулх таки всяка сенца на тип ебалното порти. Е, ти си лудва. брате. Браво, Марти! А как да снимам като ти искаш си седна? Не е топо е. Аз съм стером буза, бал съм майка. Те сега сказал черно море, да? Те знам. Точно колко е? 0-0. Три мача. 0-0 е. Окей, да падне батерията. Окей, да падне батерията. Като цяло мога да кажа, че има само 70%, не е да рисува. Човек за третия матча 15 кънта. Кой ти ги да? Днеска почва Australian Open. Australian Open е? Тенис. Да, че пърда снимаш. Да е. За третия матча в Петля. Кой ли сни пари, брат? Личен телефон, който силно се изключи, няма снимам третия матча. Масаж им. Ама отчета някой да изглежда, поиска топката. Как да излиза? А, така. Туска, какво направи? Браво. За кой езикът? Майко. Ти с риски милиски близко са? Истинска батка и...
Бързат ли курите? Сега би се едете? За какво? Ма за кой да коска секция? Добре, ще лага. Аре, имам 2 часа. Един час играе, бе. Да, ама аз имам и друг матч и още един. Мога да останеш, ако нямаш какво правиш. Няма кажеш, ако става просто. Просто стана скучно, не? Не само. Опа, тя е чиста рака. Еба, ти кога чакаш 0-3? Правиш ние, че дете са държи. Ами 0-3 не е ли ти? Оф, майко. Мачкайте ли! Ти сега ще правиш 18, нали? Да. Кога беше? 19 февруари. То след месец, не? Ще вадиш книжка? Двойка уже. Чак. Взема първо за кола. Ти сега ко? В кое беше? В механото ли си? Да. Ти завършиш? Какво? Книжката ще ме безплатна. Ще. Здраво, ти ли учи е? Не. Много по-яка професия. Ето я пробвахме. И като тя пробва колко, а? 6%. 6 минути снимам вече. Значи има още 15 минути на първото време. Вече ма мързи спълно. Бата ята им прича да снимам така. Някакви нови съдии. Кой играе по-добър за са? Аз. Откъде я знам, кому интересува? Равен матч. Ай, дай от стоп. Добре, дай му я! Ще не бе. Той стерил. Тук бях аз гол. То стерил. Обичаш ли? Обичаш ли? Да. Ти винаги иска неговите мачи. С сутър да свършим. За кого не играеш? Защото като играхме, вкарах 4 гола. За кого не играеш? Няма. Защото си бълък. Аз не играя, бе, брат, аз преподавам. Аре, тук. Далки гола ми вкарал. Не, бързо ма. Аз ще съм отворил. Брат, то... Как да снимам картошки и кофта? Мачкай, Марти! Марто, по-точно е? Терал много ма разлика, той още не е бил и каже аут. И като те вижда, що да ми каже аут? Добре, добре. Много сме. Той тогава е бил. Тук е... Тръгва да бил, удари вика аут. Ми ще тя... Като тя, що да ми каже? Не, ти се глупости. А, Юнайтед вкара ли? Судара, Ванко. Гол, гол. Добре, Ванко, добре. Аз съм за победителя. Слушай, не бите. То вчера кой беше на участие? Майко! И? Вчера кой беше на участие?
Марянски, Марянски. Опа, ръката го е. Играй! Играй, играй! Играй, играй! Чакай. Тук го снима, нали, брат? Естествено. Играй сам! Само ръска. Влезе. Да, ама това ще че. Когато после ако каже, царя влезе, ще го вкарат пари. Не мога да коментирам. 1-0. После ще купим студия. Карамбол. Браво, Марсиански. То как ще ти книга? Удобно. Вътре! После към аз това. Айде, жълт картон. Къде е картона? Отзад да има човек. Марянски? Как е, брат? Може да документирам, Е, да, бе. Да го правиш. Това не е моят телефон, чуе. Ти ще го качат после. Коя минута е ти, бе? 13-та. Ами дявам към 10-та някъде. Оу! Сам Ванко, сам си. Добре, аре, нищо. Чак да се подиграва. За кого? На всеки може да се случи. И Барселона играят сами жълто, бе. А ти как ще пала? Не видя? Брат с резервите куча. Брат. Тъпо за какво да куда играят с филярите? Отпанаха от купата, бе. Не, бе, има второ мадже. Сакат? Дали го е? Да. Сакато... Това е за някакво. Да. Кое? За някакво. Не, бе. Това на топката ти Това е някаква тъпа лига. Дай просто подбърка Абе. се за или пък ще каже. Браво! Иван, къска! Иван! Върня! Още! Ще остане, ай. Днеска ще стане. Ай, Ники, гол! Ники, девятка! Девятка! Той не беше много пил, бе. Много пил. Брат, къде беше спрямо, бавен си.
Я знам, съм по-откат. Ма то е такова, там е трапчета, рап. Между те много яко, аз на много година бях на Вирго там. На Вирго. Еко. Не, беше яко е. Вирго. Чко само Анеля и Алисия ли слушаш? Галя, Сала, Чо. Абе, я. Гангстери. Да, то... Ти са най-големите гангстери. Са на 19-ти тони са канал. Имаш го това. Како? На 19-ти тони. Ай, ще ходиш ли? Много ясно е. Си нормален да, брат. Ой, Ето е вратаря лови. Не е ловил, ама си браво, бе, Тервине! професионална намеса. То с път тонконата е към. Това е тонкона, брат. Тонконата, да. То с път тонконата. Не, дати ги, дали ги. Кошчи! Върня! Ти терор биш пага? Няма да има смисъл в това. Няма да е честно. Къде е? Я си го вляза за защита. Школата на фона. Тервин е спася. Тоше, мини отзад, Тоше! Тоше отзад. Тоше, остани отзад. Искам аз така си. Сега гледа как Марен. Гледа така, Марен. О, Фенуш. Мегди Фенуш. Обичаш ли? Аз съм телескоп. Ти с няма да играе, бе. Какво стана с българското? Февруари месец. То замина. Ти ще Юнайтед май водят на по времето, е. Туска сайното педала са махнат. Да, той къде отиде в Волк Поръч, кой виж? Някъде в България не беше ли? Никъде не е учил още. Да ли? А отгоре взеха то с Пламен Илиев. Да, Аз ще ли вземат попите сега? бе. Взимай, че... Аз гледам само Барселона. И Ювентус гледам между другото. Между другото Ювентус много Ювентус гледа. Ама не заради Кристиано само. Те помата му гола са отдуспи само. Кой е? Как ще направи? Кой бе? Ясно. Аре. Идва Роска! Дай какъв е? Ари! Той не беше кой знае какво човек.